Добър ден, хора! Стана 2 часа, 14 по-точно на обяд и започнаха да летят тигани, тенджери, от всякъде взеха да чукат, да врещат: "Спри музиката! Майца! Комшо!" И ето това е причината, поради която аз се принудих да продължа да пея в мой личен автомобил. Надявам се тук да не летят домати отгоре блока, но под такова. Ние пък ще се продължиме да пееме. Хайде, приятели ден! От автомобила! Тук е малко горещо, само на малко, но ще пуснем климатика след малко. Първо следобеден ден, приятели! Още ни хвърля домати. Чудите защо пее от колата, защото е 2 часа и комшите взеха да ни доволстват и да ме замерят с всякакви вид тигани, тенджери и така нататък. Сега очаквам постъпление от терасата. Дружно ли, приятели,